Здравейте! Събрали сме се тук с една много, ще я нарека, амбициозна задача, заедно с ние UInsight и Европейския институт за стратегии и политики, заедно с Stratcom и Пламен Ралчев, за да си поговорим за Турция и Европейския съюз, нещо, което определено е дефицит в говоренето в нашето общество, и то неясно защо, при положение, че България вече е член на Европейския съюз, при това от 5 години, а Турция е може би страната, която най-дълго време не може би, със сигурност, най-дълго време е кандидат за членство в Европейския съюз. Това е най-дългият процес на присъединяване към Европейския съюз. Между другото, най-дълги и най-дълбок процес на реформи в цялото общество. В крайна сметка това е един процес, който се развива в много динамично променящ се глобален контекст, а именно, ако се сетим за датата, когато за първи път Турция подава ръка към Европейския съюз, а именно през 1959 година, можете да си представите кога е било това, когато подава молба за асоциирано партньорство с Съюза. От тогава какво се е променило? Вече я няма желязната завеса, студената война е приключила, Съветския съюз го няма, глобалната обстановка е коренно различна. Европейския съюз вече от 27 страни членки, вече има своите проблеми, не е това, което беше. А в цялото съседство на Европейския съюз и на Турция включително знаем какво се случва, процесите, които наричаме арабската пролет, които предизвикват много промени както вътре в самия Европейски съюз, самата Турция, така и в глобален план. Освен че е дълъг и доста труден процес на присъединяване на Турция към Европейския съюз. Официално преговори се водят от 2005 година, тогава беше взето решението за започването на преговорите. От тогава до сега са отворени няколко глави, общо 13, 8 са замразени, тъй като Турция отказва да приложи допълнителния протокол към споразумението от Анкара, което всъщност беше направено заради присъединяването на 10 страни членки към Европейския съюз 2004 година, сред които и Кипър. Доста спорен въпрос. Но в крайна сметка истината е, че извън спорните моменти, които можем да изброим, има доста неизказани пречки пред по-бързото приключване на преговорите за присъединяване, и може би част от тези пречки се състоят до някъде и в нашето общество, и един от големите проблеми е, че всъщност ние не си казваме какво мислим нито за самата Турция, нито за нейното бъдеще в или по някакъв начин с Европейския съюз. Затова и се разбрахме, т.е. решихме с Владо Шопов още в края на миналата година, за първи път говорихме да организираме такава конференция, защото смятаме, че абсолютно не е нормално да не говорим за това. И заради всички причини, които успях набързо да ви нахвърлям, поради и глобалния контекст, в който живеем в момента, затова и избрахме заглавието на тази конференция Турция и Европейския съюз, формули за общо бъдеще, тъй като може би макар и Турция и Европейския съюз като институции, като страни членки да отказват да говорят, че е възможно или че биха приели нещо различно от пълноправно членство, факт е обаче, че на ниво европейски граждани съмненията, недоверието, предразсъдъците, ако щете, са прекалено много, и може би за това в крайна сметка няма нищо лошо да обсъдим възможни ли са други всякакви формули всъщност на сътрудничество. И така, това дълго въведение се наложи, тъй като в крайна сметка трябва да наваксам един несъстоял се разговор толкова време. Ще премина към Владо, който, предполагам, от програмата сте видели. Всеки един от говорителите, които виждате на масата, това са първата част, втората част с Републиката, си има своя тема. Ако не сте видели, ще ви ги представим по-отделно. Темата на първия панел е Турция, съсед и партньор в Европейския съюз. Тема, която цели всъщност да разберем кой къде се намира
и кой какво иска от живота. И в крайна сметка да не забравяме, че имахме едно също. Между другото, конференцията ни съвпадна с няколко много интересни събития. Първото е, че наскоро в Турция се проведоха парламентарни избори. Оттам може да се каже, че новината е, че няма новина. Вероятно ще има същото правителство, каквото познаваме и през последните 2 мандата. И другото е, че в началото на седмицата турския президент беше на посещение в България, водеше със себе си доста внушителна бизнес делегация. Интересното в това посещение беше, че всъщност темата Европейски съюз не беше повдигната изобщо или поне не публично. И така, Владо си избрал за тема как мислим за ползите и недостатъците на членство на Турция в Европейски съюз. Заповядай. Мерси. Аз в началото само ще си позволя 2 неща да добавя към въведението, свързано с мотивацията за конференцията. Разбира се, това, което Аделина каза, е водещата мотивация, а именно нашата склонност, нежелание, мисля, че и във все по-голяма степен неспособност да обсъждаме ключови въпроси, които са свързани както с европейската политика на страната, така и в по-широк смисъл на външната политика на страната, така че наистина това беше едно от водещите неща, които искахме да направим. Второто нещо, което се вижда, надявам се, от самата програма като намерение, надявам се, че ще успеем да го реализираме, е в някакъв смисъл да се опитаме малко да разшириме разговора и да направим една крачка отвъд обикновения, така по-стандартния начин за обръщане към тази тема, а именно големи геополитически анализи, голямата картина и така нататък, защото това е обикновено начинът, по който се говори по тази тема. Той, разбира се, е важен сам по себе си, но ние се опитахме да вмъкнем няколко други гледни точки към тази проблематика. Някои от тях са по-местни, да кажем, други не толкова. Едно от нещата, например, които искахме да направим, е да вмъкнем гледната точка на страна членка, която не се дискутира толкова често, Испания в конкретния случай, т.е. гледна точка на страна членка на Европейския съюз, която не е Германия, Франция или Австрия, за които доста знаем. Включихме една презентация, свързана с това какво българския бизнес се опитва да прави в Турция, в някакъв смисъл като контрапункт на немалкото информация, която получаваме за това какво турския бизнес прави в България. Които си казаха конкретно исканията. Да, които си заявиха съвсем ясно и конкретно исканията. Така че желанието ни наистина беше да направим такъв опит за малко по-широк поглед отвъд този, който обикновено имаме към темата. Разбира се, в този контекст моя грях ще бъде, че аз ще започна с нещо точно такова, именно да се опитам да резюмирам двете групи аргументи за и против влизането на Турция в Европейския съюз и въобще как изглежда в някакъв смисъл така широкото поле в този разговор, по какъв начин си представяме ползите, по какъв начин си представяме проблемите или предизвикателствата при евентуалната интеграция формална интеграция на Турция чрез присъединяването и в Европейския съюз. И ще предложа 2-3 наблюдения, свързани с това, което се случва през последните няколко години в самия Европейски съюз и как тези процеси се отразяват на това малко, бих казал, лабораторно упражнение, което ще направя, именно така доста статично да представя аргумента за и аргумента против. Как изглеждат двата аргумента, ако така се опитаме да ги подредиме малко по-ясно? От моя гледна точка аргумента за е всъщност сериозният, големия геополитически аргумент, според който
големината на Турция, характера на еволюцията на Турция като държава и нейното присъединяване, всъщност ще има ролята на геостратегически мултипликатор. С други думи, той ще спомогне на Европейския съюз да бъде по-активен, по-убедителен играч в нещо, за което общо взето има консенсус, а именно усложняването, промяната на глобалното разпределение на центровете на власт. Така че членство, геополитически мултипликатор. Второто нещо, което обикновено се чува в защита на позицията за, е това, което аз така за себе си наричам цивилизационен бонус, т.е. възможността Европейския съюз да докаже на себе си, а и на останалия свят, че не е просто християнски клуб. По този начин, разбира се, да се опита да спечели по-голяма международна легитимност и оттам, разбира се, да има по-висока способност за влияние в света, така както той изглежда през 21 век. С други думи, това е един процес, чрез който Европейския съюз ще иска да покаже на себе си и на света, че се движи не просто в неговото ядро, не е просто някаква културна идентичност. Третият елемент на пропозицията е чисто икономическата, голям пазар, мощна икономика, развиваща се икономика. Не е нужно да повтаряме всички тези цифри от последните години, които на всички са известни. Много важен елемент за една група държави вътре в самия Европейски съюз. Четвъртият елемент е по-скоро политически и е свързан с реалната възможност чрез процеса на европеизация, така както Европа си го представя, по отношение на пътя, който Турция извървява докато се присъедини в Европейския съюз, всъщност ще доведе до създаването на модел на ислямска демокрация, който ще заеме така своето място в постоянно разширяващата се през 21 век палитра на модели за развитие, защото вече е банално клише, че една от най-големите и най-смислените за коментиране последствия от глобалната криза е именно частичното делегитимиране на западния модел на развитие. И разбира се, аз на пето място бих поставил един малко по-психологически елемент, който има, разбира се, и външно-политически проекции. И той е свързан с едно така усещане за завършеност на самия европейски проект, чрез интеграцията на Турция и чрез включването в някакъв смисъл най-проблематичния потенциален кандидат за присъединяване, доколкото приемаме, че на изток повече няма реални кандидатури по различни причини. Така, според мен, по-подредено изглеждат елементите на аргумента, на големия геополитически аргумент за присъединяването на Турция. Как изглежда контрапункта на тази теза или поне основните елементи на този контрапункт? Най-общо бих го нарекал аргумента за сцеплението, опитвайки се да преведа чуждицата кохезия, която сме изкушени много често да използваме. Аргумента за сцеплението, общо взето неговата така ключова предпоставка, е, че всъщност не размера е ключовия фактор за влиянието на Европейския съюз в глобалния свят, а начинът, по който той функционира, т.е. степента на сцепление вътре в него, степента на реално приближаване на отделните страни членки, степента на нарастването на възможността да се действа с един глас, ако може да използваме административното клише. С други думи, да имаме такъв тип играчи вътре в самия Европейски съюз, които позволяват този процес на един глас, една воля, една политика по-лесно да се реализира.
В този смисъл различието, което се предпоставя по отношение на Турция, в различните му компоненти, някои хора го коментират като културно, други го коментират като цивилизационно. Тук знаем, има цяла палитра от мнения в рамките на Европейския съюз. Това различие е важно именно до толкова, доколкото според тази теза се отразява на способността на Европейския съюз да действа наистина единно в пълния смисъл на понятието. Тук е, разбира се, аргумента за това, че европейския проект всъщност в Турция надскача себе си, отива отвъд това, което е способен той самия да абсорбира, да смели, както по отношение на обществено мнение, за което ще говорим, така и по отношение на самата амбиция на европейския проект. С други думи, членството на Турция в Европейския съюз, според тази позиция, означава при всички случаи намаляване, спад на европейската амбиция. Това, което Европа иска и може реално да прави в глобалния свят. Тук също бих поставил един аргумент, който чуваме доста често и той може би особено интересен за коментар, именно на фона на последните няколко години от развитието на Турция, че Турция вече има много по-завършен менталитет, икономическа и външнополитическа инфраструктура на регионална сила, отколкото това е било факт преди 15 или 20 години. И от тази гледна точка би била доста по-малко склонна да се съобразява с конвенциите и правилата на европейската дипломация. Този аргумент доста често също може да бъде чуван. Така че пак да акцентирам на есенцията на тази позиция. Членство на Турция в Европейския съюз означава при всички случаи намаляване на амбицията и на способността Европейския съюз и съответно Европа да бъде достатъчно така единен и убедителен и способен играч в глобалния свят. Най-грубо така изглеждат двете части на аргумента за, аргумента против. Разбира се, това не е изчерпателно описание, но горе-долу дава, така разграфява в някакъв смисъл дебата и възприятията. Ще направя един преход към няколко други тези, които искам да споделя. Първата от тях е свързана с преговорния процес. По принцип през последните години и специално в контекста на това разширяване има така доста отчетливо вече една тенденция да се, бих казал, принизява ролята на самия преговорен процес по простата причина, че все повече хора са на мнение, че въпросът за членството на Турция в Европейския съюз всъщност ще бъде взет извън преговорния процес и всъщност ролята и функцията на преговорния процес единствено ще бъде да легитимира или да официализира в някакъв смисъл решения, които ще бъдат взети от политически елити на друго място. Аз си признавам, че не съм от хората, които съвсем споделят тази теза. И причините за това са две, най-общо казано. Първата е, че тъй като ние много често мислим за преговорния процес през нашия преговорен процес, много рядко си даваме сметка за всъщност един от ключовите елементи на преговорния процес, който според мен е особено важен по отношение на Турция, особено в сегашната Турция, Турцията както изглежда днес. Този ключов елемент е свързан с това, че
На практика преговорният процес с Европейския съюз по един много различен начин от по-класическите междудържавни отношения е де-факто едностранно суспендиране на суверенитета от преговарящата страна по един изключително видим начин. Именно точно чрез законодателната воля. Разбира се, в рамките на петото разширяване, поради много различни причини, ние въобще не гледахме по този начин на процеса, но забележете, че при отношенията с Турция, този характер на това суспендиране на равнопоставеността между двете страни много трудно може да бъде удържана чисто политически, най-малкото поради причината, че процесът се развива твърде дълго във времето. Аз лично настоявам, че такъв тип суспендиране на тази равнопоставеност не може да бъде удържана, ако преговорният процес трае повече от 5-8-10 години. Нещо, за което има съгласие, че случая с Турция няма да бъде такъв. Втората причина, разбира се, е свързана с самия начин, по който Турция се управлява през последните години и реализира външната си политика, т.е. една, бих казал, постепенна, нарастваща нетърпимост именно към факта на това суспендиране на равнопоставеността между двете страни. Тук, разбира се, има много интересни технологични различия между преговорите на петото и на това разширяване, но за тях нямаме време. Затова само още две неща, с които ще приключа, които в някакъв смисъл наистина придава доста лабораторен характер на цялото това усилие, спокойно и подредено да нареждаме аргументите и за и против, защото в момента, през последните няколко години се случват неща, които доста радикално ускоряват процеса. Първото нещо, на което аз бих обърнал внимание, е свързано с сегашната криза като подсегащата на Европейския съюз, като нямам толкова предвид кризата с еврото и с еврозоната, а имам по-скоро предвид един по-широк процес, който е свързан с адаптирането на Европейския съюз като организации на страните членки вътре в него към последствията от глобализацията от една страна и сега вече към края на тази първата глобализационна вълна, в която очевидно Запад и Европейския съюз имаха доста привилегирована позиция. Какво по-точно имам предвид? В резултат на тази криза наблюдаваме един изключително мъчителен, неравномерен, но в същото време, поне според мен, доста ясен по отношение на посоката си процес, а именно следваща интеграционна вълна, която обаче се прави по принуда. И която в крайна сметка, независимо от голямата драма, с която е съпроводена, като краен резултат ще има още по-голямо наплитане и оплитане вече и на самите икономически политики на страните членки. Ефектът от това нещо е наистина да засили усещането, че от тук нататък разширяването няма просто да стои като външно-политически проблем или като възможност, а все повече ще се преценява от страна на европейските елити именно през призмата на това в каква степен новите страни членки ще пасват и как тяхното влизане в Европейския съюз ще се отразява върху функционирането на тези интегрирани европейски икономически, а и не само икономически политики, тъй като натиска в тази посока е повече от очевиден. Тук, разбира се, ще възникнат проблеми с политическата легитимност, които могат да бъдат прехвърлени и на терена на отношенията между Европейския съюз и Турция, но за сега тази тема ще е оставена на страни. Вторият процес, който наистина динамизира, според мен, разговора въобще за Турция и Европейския съюз, е това, което аз за себе си наричам новата демократизация в отношенията между Европейския съюз и неговите граждани.
Няма съмнение, че този процес върви от няколко години с един нов тласък. На практика референдумите от тук нататък ще бъдат почти задължителен елемент въобще в процеса на европейска интеграция, както по отношение на това, което се случва вътрешно интеграционно, така и по отношение на евентуалните разширявания. И от тази гледна точка в този контекст, в някакъв смисъл Турция, освен всичко останало, трябва да води преговорния процес вече с самите европейски граждани, което само по себе си придава едно, също бих казал, ново и доста проблемно измерение на тези отношения. И на последно място само бих маркирал процеса на много фундаментално проблематизиране на доминиращия интеграционен модел в Западна Европа, който ни е познат от последните години и който някакси стабилността на този интеграционен модел на малцинства, на различни тип, на всякакви различия, винаги малко или много се приемаше като ключова предпоставка, за да се случи въобще интеграцията на Турция в Европейския съюз. Според мен проблематизирането на доминиращ интеграционен модел в Западна Европа ще има преки ефекти върху евентуалното присъединяване на Турция. Спирам до тук и благодаря за вниманието. Преди да преминем към следващата не по-малко важна и интересна тема, да те питам, тъй като спомена, че този процес на преговори, който всъщност е суспендиране на суверенитета, не трябва да продължи твърде дълго. Според теб от кога трябва да болим? От самото начало на преговорите или от по-далече? Чисто формално, аз бих гледал от самото начало на преговорите, но тук отново е много важна видимостта на процеса, защото при това разширяване и при тези преговори, самия преговорен процес е много по-видим. И между другото, много интересно в това отношение да се гледат социологически данни, защото човек, ако гледа внимателно социологическите данни, ще види кривата на подкрепа и съответно на неодобрение за членството в преговарящата страна, която може директно да бъде обвързана с конкретни събития или проблеми в преговорния процес. Това е видимо за Турция, между другото това беше видимо и за Хърватска, ако така човек погледне. Така че за това поставям акцент върху нарасналата видимост на процеса от една страна и на второ място това, което според мен също се променя, е нарасналата склонност и политически играчи вътре и в европейски страни, и в самата Турция да използват динамиката на самия преговорен процес, нещо, което принципно не се правеше в нашето разширяване. Така че аз лично това бих гледал.